Плюс-минус по Нова и Радио Нова Нюс продължава. Калина Великова, съосновател на Неща с душа, и Юрий Вълковски, изпълнителен директор на Reach for Change България, са тук при нас. Здравейте и добре дошли. Много се радваме, че сте тук. Ние също. В промяната печели Неща с душа. Нека първо да кажем няколко думи за кампанията Промяната, за да може и да поговорим за конкретния проект, който е изключително позитивен и успешен. Всяка година, всъщност за шеста поредна година, Нова телевизия Reach for Change обявяваме конкурс за социални предприемачи. Първите години ни питаха какви са тези социални предприемачи. Сега вече хората знаят. Ние получаваме между 100 и 300 кандидатури от около всяка година между 40 и 50 населени места. От тези миналата година получихме 136 кандидатури. От тях избрахме само 5. Тоест конкуренцията е много сериозна. Защо е конкуренцията? Като, разбира се, има една по-голяма група от 12 проекта, които ние обучавахме, изграждахме капацитет, менеджерски умения, финансови и така нататък, защото много често това са хора, които са социални ентусиасти, но им липсват бизнес уменията или имат нужда да се доразвият. Избрахме 5. От тези 5 те се явиха на онлайн гласуване. Имаше много голям интерес от публиката. Трите проекта, които получиха най-много гласове, вчера се явиха пред детско жури и пред възрастно жури. Детското жури беше много активно. Това бяха 6 деца между 12 и 14 години. Това е много по-взискателно. Ужасно взискателни бяха. Само ще ви кажа, че по време на дискусията ние казахме, понеже имахме различни мнения. И казахме, добре, вие сте избрали един проект, ние другия, кажете какво да правим. И едното момиче от Враца каза, ами кажете си аргументите и ще ги обсъдим. Уха, тя вече готова. Сега, Кунг, победителите, какво точно правите, за да спечелите едно такова престижно, нека не го наричаме състезание? Защо не е състезание, да? Да, надпревара. Неща с душа са образователни материали за деца и деца с специални потребности, които помагат на децата по лесен и интересен начин да усвояват основни умения, като четене, писане, природни закономерности, които са им необходими, за да успяват в училище. В България... Покажете, ако искате, докато разказвате. Аз мога да държа. Показвам, това е един от най-популярните ни продукти, букви за проследяване, които помагат на детето да си изгради мускулна памет за това как се пише буквата. Улиите в дървената плочка всъщност водят ръката и така, когато то трябва да напише буквата на хартия, му е много по-лесно. Това е полезно за всяко дете, но за едно дете с специални потребности, особено двигателни, е изключително важно, за да не се страхува въобще от листи химикал. Разбрахме, че в чужбина се търси такова нещо, така че вече като бизнес модел това е нещо приложимо, то може да генерира и печалба, което е смисъл и на бизнеса, и в същото време да помага на тези деца в потребност. Да, има интерес към наши авторски продукти от чужбина, което ни радва, около 20%. Франция. От Франция и от Канада имаме клиенти за момента и мислим да ги разширяваме. И се надяваме, че промяната ще им помогне, защото ние осигуряваме, както знаете, не само 30 000 лева, които те ще получат, но и бизнес ментори. Имаме страхотни бизнес ментори отново, които вярвам, че ще им помогнат да продават по-добре в България и в чужбина. Да, и да достигат до повече деца. Колко деца достигат? Общо взето, не само вие, но предвид всички, вие казахте началото, преди почвам 200 000 или на около... Ами и за миналата година, всъщност от вчера знаем цифрата, 194 821 деца е достигнала промяната през всичките проекти, които подкрепяме. И тази цифра не е измислена, нали така, 820, така. Да. Но това е нещо, което ние проследяваме. Всеки от проекти, които работиме, им подава верификация, която нашите колеги в Швеция, тъй като Reach for Change шведска фондация, проверяват списъците, връщат. Така че това е истинска цифра. А самите неща с душа, вчера бяхме много впечатлени, защото те казаха, ние в момента достигаме до 17 000 деца през нашите продукти, искаме за следващите 5 години да достигнем до поне 60 000. Така че се опитваме да мислим в мащаб. Как се насочихте към това социално предприемачество, съчетаване на социални каузи, добавена стойност за обществото, как, така и развиване на бизнес? Защото ясно е, че колкото повече хора има като вас, толкова по-щастливи ще сме всички ние. Факт. Добре. Как се насочихте натам? Като фондация, в началото стартирахме с благотворителни инициативи, правихме доста кампании за набиране на средства, точно в полза на деца със специални нужди или пък възрастни специални нужди. Обаче в един момент осъзнахме, че това малко не помага дългосрочно. Смисъл, то е чудесно, даваме на хората ни средства, но те свършват. Докато социалното предприемачество дава всъщност възможност да създадеш нещо, което помага на хората да си помогнат сами, защото при нас, освен че правим материалите, които помагат на децата да учат по-успешно, дай Боже да завършат успешно и училище в приобщаващото образование, също те се изработват от хора с увреждания. Тоест,
деца със специални потребности, които завършвайки училище, излизат от системата малко. Не, просто е надежда, която давате, че в рамките на разделението на труда всеки може да участва и при видни недостатъци може да се окажат качества. Абсолютно. Феноменални. Поздравления за цялата инициатива, за победителите финално. Аз още нещо, което е много важно. Те стартираха благодарение на една програма от една от оперативните програми, оперативната програма за развитие на човешките ресурси. И аз съм много горд, защото това е една програма за социално предприемачество, която първо ще видим резултатите, но всъщност за мен те са може да се окажат един от най-успешните проекти. Страхот. С устойчивост.